На 9 ноември Международно висше бизнес училище дипломира своя випуск 2013 за присъждане на степените бакалавър, магистър, както и на първите доктори. Официалната церемония внушава уважение и преклонение пред академичната общност, положила усилия и знания за обучението на младите, като ги приобщава към вековната образователна традиция. Получаването на академичните степени в зала 3 на НДК бе вълнуващ ритуал, както за студентите, така и за преподавателите, многобройните гости, родители и приятели на завършващите студенти. Вече над 20 години Международното висше бизнес училище връчва дипломите на бакалаври, магистри, тази година и на доктори, които със своя труд през годините доказаха, че изпълняват всички изисквания на Закона за висшето образование, но освен това наистина придобиват едни компетенции, които ги правят конкурентоспособни в всяка област на бизнеса. Тъй като Международното висше бизнес училище основно създава кадри с висока квалификация в 3 професионални направления – икономика, туризъм и администрация и управление. Това е един радостен момент, защото непрекъснатото развитие на училището, неговите целенасочени стратегии за повишаване качеството на образование във всички нива на тази степен позволиха на училището да развие една много качествена образователно-научна програма за степен доктор в областта икономика и управление по отрасли, която получи най-високата оценка от Агенцията по акредитация. Не само това, днес ние имаме удоволствието да връчим дипломата за придобита степен на първия доктор на Международното висше бизнес училище. Международно висше бизнес училище работи въз основа на ясна стратегия за развитие до 2020 година, конкурентни предимства със спецификата на бизнес-ориентираните специалности и международните програми. Сътрудничеството с съвременни университети като Копенхаген Бизнес Скул, Кралство Дания и Бреда Юниверсити Холандия дава добра възможност за придобиване на висше образование, модерно ориентирано към потребностите на динамично развиващия се съвременен свят. Това, което ние като част от нашата непрекъсната грижа за повишаване качеството на обучението е изключително богатата програма във всички направления, от създаване на условия като училище, така и към квалификация на преподавателите за развиване на техните възможности и способности в пълна сила да демонстрират това, че в нашето училище ние работим по едни световни стандарти за обучение и студентите имат възможност да придобият не само компетенции, за да бъдат успешни в бизнеса, но и да бъдат активни личности с свое собствено виждане и разбиране. Това означава, разбира се, в прагматичен план, че ние продължаваме да инвестираме в развитието на нашето училище, в това число предстои изграждането и на един съвсем нов център за професионално продължаващо обучение, който ще обедини нашите инициативи, както с нашите международни партньори от Австрия в областта на логистиката, от Израел в областта на управление на сигурността и с други наши партньори от Холандия в туризма и в областта на управлението, но ние също ще създадем допълнително развитие на нашата съвременна програма по дистанционно обучение, която е една от най-модерните не само у нас, а и в Европа, чрез която ние в момента вече обучаваме над 3000 студента. Мисията на Международно висше бизнес училище е да променя икономиката и обществото чрез бизнес образование и научни изследвания. За да изпълни мисията си, висшето училище изгражда и поддържа общност от отлични студенти, преподаватели и персонал, които работят в подкрепеща и мотивираща екипна среда, осъзнат модел на организационната култура. Ние имаме изключително богат опит от работа с партньори по съвместни програми, по обмен на студенти в други университети. Ние ще продължим да задълбочаваме нашето сътрудничество в областта на магистърските програми по управление на сигурността с партньорите от Израел. Също така в областта на логистиката с партньорите ни от Австрия. Разбира се, ние търсим активно и работим в момента за установяване на взаимни изгодни работни връзки с други университети, за да може да развием и някои допълнителни области в областта на икономиката. Така че пред нас стоят доста задачи и аз мога да кажа, ние се надяваме, че ще дадем един отговор на търсенето на
не само въобще за образователна услуга, но и очакванията на нашите студенти, които вече наброяват общо около 6500 студента. Ние винаги държим ръка на пулса на това какво става в бизнес средата, независимо в каква посока. Не случайно ние сме активен и основен член на Съюза на работодателите и индустриалците в България. Тоест ние имаме непрекъсната активна връзка като партньори с това какво е необходимо да бъде реализирано в тази част на нашите програми, които касаят постигане на определен вид компетенции по различни сектори или индустрии, ако щете. Ние непрекъснато следим това как нашите студенти не само се реализират, но ние се опитваме да развием една допълнителна схема на оценка какво е влиянието, което оказват нашите възпитаници върху развитието на съответния тип бизнес, което е една нова стъпка. Това, което аз ще кажа на моите възпитаници и на възпитаниците на Международното висше училище, накрая е да бъдат активни, да действат, защото имат избор. И това, което сигурно ще кажа накрая е, че в края на жизнения път ще ги оценяват по това как са препускали, а не по това как са се препъвали.